Показвам ви моя сок от сливи. Той е като нектарче. Изключително приятен за летните месеци. Можете вътре да си го посладите с кафява захар или с ксилитол, или с стевия, който както иска. Ето една такава турбичка, беше до половината. Заваряват се сливките, така нали да станат на кашичка, някъде около 10 на минути. И прецежда се това нещо, като аз съм стискала, така съм ги стискала, за да се пуснат, нали, така от вътрешността. И като нектарче. Слага се малко лимонтозу или лимонов сок и се слага в хладилника. Изключително полезно за перисталтиката на червата. Който има много остър колит, нали? И така киселеността му влияе да не го консумира, но пък ако